Всички ние сме чували за баташкото клане и за тамошните извършени зверства върху българските жени и деца. Освен това клане, по нашите земи, за съжаление, са се случили още много кланета, като днес ще си говорим за едно от най-известните сред тях, а именно така известното второ баташко клане, което се е случило в град Българово. След като ордите на татарите, черкезите и турците биват отблъснати от българските опълченци от руските полкове, ордите се насочват към морето. По пътя си ордите подпалват почти всички християнски села, като избиват зверски жените и децата. Турските орди се насочват и към Българово. Знайки какво ще ги сполети, местното население се скрива в църквата Свети Атанасий. Важно е да се отбележи, че по това време в Българово живеят освен българи и много гърци. Дивашките орди обсаждат църквата и след цели 3 дни гърците не издържат. Те събират голям подкуп, с който да подкупят черкезите, турците и татарите да пуснат хората живи и здрави. Гърците плащат откупа, но когато вратите са отворени и българите започват да излизат, татарите и турците започват да ги убиват. Те избиват всичките 400 български жени и деца. Клането е било ужасно, но какво може да очакваме от азиатските тирани? Сред труповете успява да оцелее само едно малко момче, което разказва за случилото се. От поколения наред този ужасен случай се предава в Българово. Днес костите на жертвите са събрани в костница, намираща се зад църквата Свети Атанасий. Сега ще видите кадри и от костницата, и от църквата.
कैमरा